Това може би ще ви шокира, но наистина не мога да повярвам някои хора колко са прости. В смисъл това да имаш акаунт, който е специално ниширан в определена тема и накрая да направиш така тъпотия, боже господи. Да, това съм аз. Пускам го това видео, брат. И си викам, това сигурно ще гръмне, смисъл добър формат е, няма какво да се обърка. И осъзнавам, че аз в монтажа буквално съм объркала 2 от режисьорите и техните филми. Но от тази ситуация в крайна сметка мога да дам съвет, който е универсален. Не правете 2 неща едновременно. Защото това видео аз го монтирах докато бях с детето, защото си викам, трябва да кача днес. И монтирайки го, докато детето врещи, крещи, откача до мене, аз бързам, нали всичко да стане като хората и съответно изобщо не съм имала времето да погледна втори път какво съм сътворила и се стига до това. Но при положение, че моят канал е насочен 90% към филмовото изкуство, да объркам режисьор и него филм е много трагично. Така че съвета ми е, като имате да вършите някаква работа, вършете само нея. Защото сега ходи и обяснява, че баба ти не е мъжка, брат. Коя е най-голямата тъпня, която си пускала онлайн? Tell me.